Здравейте, YouTube! И тук с мен са Краси и Денизо. И сега играем CS 1.6. Сега играем CS 1.6. И тук ще ми скъсах глава. Бака бе, то хаква. Не хаква е. Мъчи бе. Сега ще ми покажем да може. Мрети са. Ами не ви. Дай ми 30 патрони. Тук е пекичка. Мамка му. Ето убива! На стол. Добре бе, Краси. Чай да пика, аз я Аз съм първа, Знам бе. Краси добрия. Ако искате клан vs клан, ще си напиша кой път скайпа в описанието. Няма ли някакво състезание? Върните, да. Ба, има лакко се. Бака бе, то хаква е. Не е хаква пак. Абе, как е бе? Добре да ми спомня. Това такива, това нещо тяш. Тя му са фейли. Ето го нашия специален гост, Берито. Да. Ето е. Yes. Изпад. Емо е. Монстър кил. Монстър кил. Бръсне. Не говорете глупости, че има малки деца в YouTube. Прав си. Аре, то да го бръсне. Гили. Анч? Къде е тос? 100% АФК. 100% не. Ма то краси, ще ги жуе. Краси е про. Краси прав. Ма срещу кой игра? Както казах, който иска клан срещу клан, Да. скайпа ми в описанието. Елфък Мафер, елфък. Йоу, Денито е елфък. Краси елфък, йоу. Минал елфък. Къде де? И Йоу, Силвестър, Денито. резерва. Пусна хакай. Кой бе? Тилец. Тя мина към теб. Тя да му биеш. Ето вашия специален гост. Юнал. Юнале, кажи здрасти на YouTube. Здрасти. Бери. Каква си мастия? Мастика. Плей. Лайквайте, сабскрайбвайте, абонирайте се. Живее ми се. Да ми се живее. Много се живеем. Да се те живее. Ма пивам се. Давай, ще ме тръгнете, ама друг път. Късмет, че да спасих живота. Вземи си калашник. После ще снимаме ли на Майнкрафт? Не. О!
te głową. Gradic. Tradycja krady, trzeba się jebać. I do skoro.